Левски победи руския Локомотив Москва в първата си контролна среща от втория подготвителен лагер в Кипър. Сините изиграха много силен матч и спечелиха с 2-0. Головете паднаха през второто полувреме и бяха дело на Владимир Гаджев от фал и Базил де Карвалио от Дуспа. Старши треньорът Илиян Илиев започна двубоя с няколко промени в сравнение с последната контрола срещу Виктория Пилзен. На вратата започна Пламен Илиев, а останалите бяха Дъсти Мюлдър, Пламен Димов, Димитър Везалов, Орлин Старокин, капитана Станислав Ангелов, Стефан Велев, Илиян Йорданов, Роман Прохаска, Владимир Гаджев и Жоал Силва. През второто полувреме Илиев пусна в игра и останалите футболисти. Базил де Карвалио, вратарят Михаил Иванов, Румен Ели, Даниел Димов, Радослав Цонев, Антонио Вутов, Милен Василев и Борислав Цонев. През почти целия матч Левски бе по-активният отбор, владееше топката и създаде доста голови ситуации пред вратата на 8-я в руското първенство. В 20-та минута Жоал Силва от фал изстреля мощен шут, но вратарят на Локомотив спаси. Малко след това чудесна възможност за гол имаше пред Владимир Гаджев, но отново вратарят на съперника се намеси. В 33-та минута дойде поредния шанс за сините, когато капитана Станислав Ангелов отне находчиво топката. Тя достигна до Жоал Силва, португалеца отправи силен шут, който обаче отново бе спасен. 7-8 минути след това Орлин Старокин направи добра атака за Левски. Центрира към Силва, но ударът му с глава не се превърна в гол. Веднага след това положение Гаджев центрира от корнера и десният защитник Дъсли Мюлдър можеше да отбележи, но късмета покри руснаците. В края на първата част московчани показаха силните си страни и първо можеха да отбележат попадение, но гредата помогна на Пламен Илиев, а в последната секунда на полувремето съдията даде малко пресилена Дуспа, след като преди това имаше засада, която обаче не бе маркирана. Една от звездите на руския клуб Роман Павлюченко се взе с изпълнението, но Пламен Илиев показа отличен нюх и отрази неговия удар. Второто полувреме стартира с опасна ситуация пред вратата на Левски, а след това сините отвърнаха също с възможност за гол, която за съжаление не бе реализирана. Така се стигна до 65-та минута, когато съдията отсъди фал в полза на сините пред наказателното поле на съперника. Владимир Гаджев изпълни удара перфектно и Левски поведе в резултата с 1-0. Последваха нови силни минути за българския тим и положение, при което Базил де Карвалио можеше да вкара втори гол във вратата на руснаците. В 75-та минута де Карвалио получи топката от Илиян Йорданов и нанесе удар, който мина на сантиметри в страни от вратата. 10 минути по-късно сенегалецът подаде отличен пас към Милен Василев, но той не можа да засече топката във. Така матчът вървеше към своя край, но в последните минути имаше време за още няколко интересни момента. В 84-та минута Милен Василев бе съборен в наказателното поле и съдията отсъди Дуспа, която Базил де Карвалио превърна във втори гол в полза на Левски. Преди последния съдийски сигнал, влезлият като резерва Антонио Вутов можеше да отбележи трето попадение, а малко преди края московчани удариха втората си греда в срещата. При изнасяне много агресивна преса и в средата на терена отбор като тях иска да играе, тогава вкарвате в средата и веднага отнимахме топката, това, което винаги сме искали. Така че това е важен в момента, не че сме победили отбор, който струва с колко пари. Казвам, доволен съм от старанието и това, че опитваха да правят. Естествено, че имаме, както казайте, футболни качества да играем когато ни оставят пространство, но значи, че България са малко отборите, които ни оставят. Затова трябва да повишаваме пресата, да не стане навик, тъй като и на гъсто пространство се греши по-често, естествено, но пък имаш възможността, ако пресили да се вземеш топката веднага. Може ли така да има някакво повдигане на самочувствието сред футболистите, защото не всеки ден ще побеждават играчи като Павлюченко, като Виктор Рубина, да не ги изброявам всичките? За самочувствието е добре. И в предния матч видяхте отбор, който играе след няколко дни от смина финал, мисля, за Лига Европа. Се представя добре. На моменти също играхме добре. Но мисля, че примерно от Влади Гаджев мисля, че го каза след матча с втория Пилзен или преди тръгването за втория лагер, че и преди години са победили Динамо Москва, с 3-1 са ги надиграли
и загубиха първия матч от ЦСКА, спомняте си, който разби целия сезон на отбора. Така че от тези неща изваждаме добрите, вземем си полки за лошите и продължаваме. Победили сме отбор, но пък идва следващия матч. Следващия приятелски матч на Левски е на 9 февруари срещу полския Шльонск.